Коста. Това ни е 16-ти епизод. Супер сме. Номер 1 сме. Имали сме епизоди за какво ли не. Говорили сме си за история, права, изкуство, какво ли още не. Танц съвременен. Сме имали за литература, музика. Политика. Изпускам нещо. Политика имахме. Как да не сме простаци и тапунгири в Grindr, нали така? И това е вид политика. И това е вид политика, да. С теб имаме Patreon и имаме нужда нашите слушатели да ни подкрепят, за да може да продължим да правим това, което правим. Защото това ни мотивира абсолютно. Средствата, които събираме, естествено, идват за нас. Те не потъват някъде. Това ни помага наистина да се развиваме и е страшно важно. Технически не е нужно да обясняваме къде отиват тия пари. Сървъри, мървъри и всякакви такива неща, нали, какво ли не. Така че много се надявам нашите слушатели да ни ударят едно рамо в Patreon, защото може да се избират между 3 вида подкрепа. Нали така? Точно така. Имаме прилична, благоприлична и неприлична подкрепа. Ако ни слушате и ви кефи, подкрепете ни. Аз си пожелавам поне толкова приятели в Patreon, колкото на Симо фотографския акаунт в Patreon, който отвори тази седмица и вече има завиден интерес. Да, и за мен е супер приятна изненада, така че моля ви подкрепете ни. Това е време за интрото на Криликс. Много благодарим на Acrylics за готината музика и няма как да започнем епизод без да те питам, Симо, как си? Аз съм на ръба да се оправя. И сега ще ти кажа защо. През един епизод говорихме за политика. Не ми се навлиза днес какво се случи. Говорили ли се за политика? Защото това не сме си казали дали можем. И на мен не ми се говори. Благодарим на всички от вас, които отидоха и гласуваха за нашето общо бъдеще и благо. Крайно важно е. Не е нужно да въртим едно и също. Може да чуете епизода преди 2 епизода какво си говорихме. Той е актуален. Абсолютно актуален. Ако се наложи, отново ще говорим на тази тема. Надявам се да сме по-силни следващия път. Това ще кажа. Обаче, Коста, ти знаеш, че аз съм много отворен към неща. Към всякакви неща съм много отворен. И миналия път си говорихме за духовността и аз още докато записвахме епизода и след това като го сглобявах и го слушах, знаех, че нямам, достойна не е думата, нямам правилната позиция да говоря за нещата, за които говорихме. И затова реших да те послушам и да отделя време за себе си и да израсна в това отношение. И си свалих един ап, просто написах в Google The Best, даже не помня какво беше, The Best Meditation Apps. Изтеглих си най-популярния, чието има естествено в момента не мога да се сетя, но няма проблеми. Може би Mindspace или нещо такъв тип. Не, безплатничките, от безплатничките беше, защото нали така, за да видя какво е първо. Аз съм склонен да давам пари за това нещо, но първо да видя какво е. Insight Timer се нарича. Отвори го, интерфейсът е много як и си казах, Симо, направи каквото прави Коста, отдели време за твоята духовност. И започнах да медитирам. И искам да ти кажа, че го направих само за един ден, защото не от липса на желание, а защото докато медитирах, ума ми прескача от тема в тема. И се опитвах да се концентрирам. Не ми се получи, затова реших да разгледам. Може би просто програмата, която си избрах за медитация, не е подходящата за мене. Искам сега да си отделя време да намеря подходящото нещо и тогава да започна наистина да медитирам, но те послушах и го правя. Много яко. Да, според мен това е от тези неща, които със сигурност има нужда от малко повече време. Мисля, че е малко като мускул, нали? Ако не си трениран да оставяш съзнанието ти да е в това състояние, е много трудно. Аз усещам, че все повече и повече си губя концентрацията и се надявам също да намеря нещо, което да ми помогне малко
вляза в крак, но аз след малко ще разкажа. Виждам, че в бележките искаш да ми разкажеш и в Брюксел как си се изкарал. Бях в Брюксел по един европроект, по който работим с моята фондация. И това бяха финалните стъпки, между другото. Но аз съм живял в Брюксел, там учих за магистратура. И много го ненавиждам този град. Още докато гледах къде се настаняваме, имах мини панически атаки, просто защото си спомням какво е да си беден, да гледаш тия лъскави витрини или ресторантите, да знаеш, че не можеш да си позволиш. Тогава имаше ограничения за българи, все още не можеше да се работи свободно там. Говорим за 2011-2012. И сега аз имам пари и отидох. Европари, нали, не мои, но по проекта. И ходихме по ресторанти, пихме пиличка, разгледах забележителностите спокойно, без да живея там. И духа е много по-различен от това да си живущ. И другото интересно е, че бяхме с моя хетеро съдружник и му казах, хайде сега ще отидем в гейчеста, нали, където е. Седнахме да пием бира там, в едно гей заведение, което не прилича въобще на гей заведение. То прилича на българска кръчма, нещо от това. Такъв западен тип, нали, Германия, Брюксел, нали, този тип неща, дето са Чехия, нали. Много му хареса. Мисля, тоест справих се с 10 години по-късно с нещо, което ми е тежало, че съм се провалил в Брюксел. Ето сега, бях в университет, разработили сме учебен план, получи се. Мина ми от главата това нещо и това ми беше важно. И най-якото, между другото, всъщност за какво съм го записал в бележките, всъщност гей живота какъв е там. Има разнообразие от гей заведения, има разнообразие от гей графити, всякакви хора, стикери много яки. Даже той се впечатли от един стикер, на който пишеше Be trans, do crime. И не можеше да го разбере. И му обясних всъщност, че нали, в момента на много места да си транссексуален е престъпление. Хората трябва да са свободни, да бъдат себе си, независимо, че е престъпление все още, защото ние така ще ги преборим тия хора. Ти знаеш, аз много защитавам правата на транс хората, като реално познавам само едно момче, което е транс. Това е моят досек с такива хора, но ми е важно да се обичаме и да защитаваме. Та обяснявах и ето това. Виж, трябваше да отида до Брюксел да му обясня това нещо. Браво, и така. Ние си говорихме с теб, когато се видяхме супер спонтанно, когато бях в Пловдив да гласувам в неделя. Се видяхме спонтанно за няколко снимки, които може да сте видяли. И си поговорихме точно преди да пътуваш към Брюксел, че това нали, може да е един шанс да видиш града в нова светлина и се радвам, че точно така е станало. Точно така стана. Когато слезнахме от автобуса, защото нали, от летището до Брюксел има около час, като се огледах и сърцето ми започна да бие адски бързо. И си казах, край сега тук ще припадам, ще се излагам нали, на международни нива, защото атмосферата ми беше много неприятна. Аз знаех къде отивам. Поех въздух и си казах, ето, сега имам парите да направя каквото си поискам. В смисъл, това звучи много грубо, но говоря за конкретната ситуация. Да. Мога да си позволя кафе, да пия кафе, нещо, което наистина не можех тогава да си позволя. Просто беше много трудно за мен да бъда студент там и мога да кажа, че израснах, учих здраво и сега съм на хубаво място в живота си, конкретно за тази ситуация. Браво. И съм записал още нещо да ти разкажа, също за част от моя гей живот. От около малко над година, защото започна точно преди да започне пандемията, така че 2 години, започнах един гей брънч в Пловдив. Събираме се нехетеросексуални момчета за момента и си говорим за нещата от живота, като заради пандемията го прекъснахме рязко, опитахме веднъж да бъда онлайн, но естествено не се получи и сега се случва всеки месец, като не ходя на всеки, защото наистина работя, пътувам, няма как и много се радвам, че имаме възможността да се виждаме на живо, защото понякога Коста идват момчета, които нямат досег до други гей момчета, т.е. не излизат с тях приятелски. И това е възможност да се запознаят с някакви хора, които, нека да използвам думата сигурни, които нали, не са от апликациите и така нататък. Така че мисля, че се получава. Съветвам тези от вас, които са в други градове, да направите нещо такова. Много е смислено. Отидете да хапнете някъде с приятели и доведете винаги поне по един нов член, казах член, на този брънч. Има нужда от членове. Да.
Не знам дали в София има нещо подобно, мисля, че Не, няма. но тъкмо ти като го разказваш, мисля, че е супер повод да се организираме. Ако някой слуша и иска да направи един бранч, било то в София или Симо, когато знаете следващия Пловдивски, аз да се присъединя, мисля, че ще е много готино. 30 октомври, добре сте дошли. Дръснете ни едно съобщение. Да. Супер. Само че аз на него няма да бъда, защото съм в чужбина, но ще има други хора, така че се запознаете с тях. Да, естествено. А ти как си, Коста? Аз имам много въпроси към теб. Аз съм... За твоето житие и битие. Добре, днес е такъв ден, в който си оставям тялото да навакса с всичко, което се е случвало. Последно, като в последния епизод си говорихме, че предстоят две големи събития. Премиерата на проекта ни в нейната кожа, който също беше... Самата премиера беше съпроводена с доста медийни участия, което беше естествено много готино. Имах възможност по BTV в шоуто на Николаус Цитиридис да си поговорим малко за каузата и за моя активизъм и за моята връзка с Алекс и беше много приятен и смислен разговор. Много точно в тона, в който се надявам, че все повече медии могат да говорят за нас. И след това беше и голямото откриване на фестивала Синелибри миналата вечер в зала 1 на НДК. И мина доста добре, въпреки че много се... имаше... винаги има неща, които в последния момент не са сигурни как точно ще се случат, но всичко мина много добре и днес някакси си давам време да... тялото ми да... някакси да се справи с всичките неща и стреса, който съм се подложил. И нещо, което все повече наблюдавам и се чудя как точно да изследваме, че колкото по-вълнуващи и по-големи неща се случват, някакси сещам, че свиквам и имам нужда постоянно да се случват по-големи, по-вълнуващи, по-интересни с по-голям екип неща, а това е много, първо, че е невъзможно. Второ, че когато искаме да се движим нагоре по тази спирала, всичко, което не е толкова по някакъв начин не вдига мащаба, се чувства като разочарование. Ние свикваме с условията, които имаме. Ако мога така да направя тази аналогия, ти като преди малко като казваше за студентските ти години, си едни неща си искал и се чувства по един начин, но сега, като имаш този стандарт и можеш да отидеш да видиш ситуацията по нов начин. И ако, да кажем, ако отидеш в Брюксел и привикнеш това ново ежедневие, то ти вече искаш нещо ново. И абсолютно. Усещам, че ми става, че колкото по-интересни неща се случват, ми е много трудно да намеря после как да се оттърся от тях и да се върна към едно такова по-равно емоционално състояние, в което няма нужда да се случи нещо още по-вау. И ако слушате и имате идеи, ще ми е интересно да чуя вие какво мислите по тази тема. Аз мисля, че понеже моята нагласа е такава, съм споделял с теб и нашите слушатели. Моята мантра е, знаете, аз съм достатъчно, но мога и повече. И за мен, понеже съм го приел това нещо, за мен не е трудно да се обърна обратно към това ежедневно състояние, в кавички го слагам. За мен не е проблем да надскоча себе си, да отида някъде да направя вау, тук се получиха невероятни неща и буквално вечерта, като се прибера в леглото, отново да съм Симеон, който предпочита да е вкъщи с чаша чай и книги. Това го мога аз. Но отнема много време и според мен е до характер. А ти защо искаш да ще използвам думата падаш, да падаш на това ниво, което е ежедневието ти?
Смяташ, че няма да можеш да надградиш още и още ли? Не, просто все едно моментите, в които я няма тази стимулация, ги чувствам, че са недостатъчни. Нали, след като е минало премиерата или перформанса и са били много хора, след това все едно съм на някакви обороти, на които имам нужда нещо да се случва и сам не мога да не знам, не мога да го обясня. Добре. Аз мисля, че дори Тимати Шаламе има почивни дни. То не е до самите почивни дни, а нали, как се чувстваш в тях? Дали се чувстваш, че да си доволен с това, което си направил, да знаеш, че почивката също е стойностна, е част от процеса. Някакси ми е трудно сам да се убедя в това. Да, и ти отделно си абсолютен перфекционист и може би това е нюансът, където създава тази ситуация. Така го усещам аз. Може би е това. Да. Супер. Супер. Хубаво е, че попита слушателите. Да. Всякакви идеи. Това аз четох малко за това нещо на английски, нали се използва един термин за hedonistic treadmill. Как, нали, като се качваме върху тая бягаща пътечка и, нали, отделят се хормони на щастието и се чувстваме много стимулирани, но след време ние свикваме с това ниво и имаме нужда от още по-силна стимулация и е много трудно, нали, да слезем от този цикъл, който ни кара да искаме още и още и още. Ясно, да. Любопитен съм дали нашите слушатели имат мнение по този въпрос или дали са изживявали нещо подобно на това, което и ти. Би било супер. Гледахте, между другото днес извинявай, нещо искам да кажеш. Да, добре. Гледахте при Цитиридис, не когато са го излъчвали, а на запис след това, защото аз не гледам телевизия. То беше само в дигиталното предаване. Така ли? Има две отделни. Виж, това не знам. Наистина. Но те гледах. Много ми хареса интервюто, наистина беше супер. Много ми харесва той как те гледаше, защото според мене той те гледаше с вдъхновение. Не беше от този тип интервюта, дето, нали, задавам си въпросите и много се радвам, че тук примерно екстранина на гости, защото сега всички ще ме гледат. Да. Той изглеждаше сякаш наистина е вдъхновен от нещата, които правиш. И мога да го разбера, защото си те познавам, нали. Но е чудесно, че има публика, дето ги знае. Че има публика вече, която те е видяла, т.е. допълнително публика. Беше много хубаво. Да. Така изглеждаше наистина. Да. Искаш ли да си поговорим и за другото ти интервю рано сутрин в една друга телевизия, където потанцува с една от... Тя не е ко-водеща, не знам как се нарича, или не искаш да си говорим за това? Да, на кафе по Нова телевизия танцувах с Станислава Айви. По нейна покана беше много готино, защото... Много сладка. Да, много... нали, искаме да поговорим малко за в нейната кожа, но всъщност тя се вдъхнови. Цялата кинорубрика беше посветена на танцовите филми. Изтанцувахме малък отказ от La La Land и после заедно с нея подготвихме материалите за самата кинорубрика, за някои от най-готините танцови сцени от Чикаго, Sweet Charity и много дълги филми. Беше много приятно, много весело. Добре, това споделяме. Окей, чудесно е, че чухме как си изкарал на кафе с Гала. Добре. Добре. Какво друго искаш да ни разкажеш за ежедневието? Също мисля, че е много важно да си поговорим за фен почтата, когато бях в Пловдив. Да се видим с Симо. Имахме супер готиното преживяване. Симо ме запозна с една от нашите слушателки, Илияна, която е съседка на галерията на Симо в Капана. И беше много готино да видим някой на живо, който ни слуша. Илияна беше прекрасна, много мила. Единственият коментар към нас беше да си говорим повече за темите в епизода, което мисля, че гледайки
да, на коя минута се намираме в момента, мисля, че е много добро включване. Да, имайте предвид, че слушайте сега. Ние сме ви казали, че усещането трябва да е все едно сте с нас в стаята и понякога достигаме до едни моменти, в които така леко са минали 40 минути, в които си говорим за какво ли не и трябва да говорим по дадена тема. Но истината е, това сега съвсем сериозно, тези епизоди ги правим за вас, така че дори 20 минути да сме отделили по темата, включете се и следващия епизод продължава по дадената тема. Нищо, че има друго заглавие. И също така те са много с това забавяне и тизване на темата, която влиза на 40-та минута, бих казал, че е много реалистично с това колко време си имаме чака, за да започнем епизодите, така че просто е автентично. Получавате истинското преживяване. Аз само ще кажа, че нямаме друга фенпоща и минаваме нататък с пълна. Шегувам се. Днес не съм те чакал. Днес е първи епизод от 2 месеца сигурно. Да. 3, в които не съм те чакал. Добре. Тук има една бележка, между другото, че си написал за неделята. Коста за неделята или изпуснах нещо? Аз казах, че не си почивам след тези неща. Okay. Аз напълно съм изключил, че днес е неделя, между другото, и от тук идва проблема. Добре, супер сме тогава. Набързичко за инста интеракциите, които на мен супер много ми допаднаха, между другото, миналия път какви възможности ни даде. Бяха съответно Аполон, Хадес и Ахил. И за Аполон фак 63%, което напълно мога да го разбера, Мери 26% и Кил 11%. Любопитното е при Хадес, който вече е мъртъв, че иска да го убие 61%. Тук напълно съвпадам с всички, между другото. Мери 21% и фак 18%. Ти не беше ли фак Хадес или грешен? Мисля, че да. Според мен с него би било доста забавно. Да, така е. Аз мога да го разбера, но просто бих пробвал с Аполон. Да. При мен е... да. Някакви змии там. Както и да е, минаваме нататък. И Ахил... Белезници, факт 43%. Да, с някакъв torture. Такова турмоз, не турмоз, какво на български? BDSM. И какво на български? Казвам BDSM. Чист български. Да, прощавайте. БДСМ. Новата политическа партия БДСМ. Да. Бели и други. Така. Десни. Смели и... Мъже. Ето го, измислихме го. Ето, това е партията. Така. А пък за Ахил имаме факт 43%, Мери 39% и 18% Кил. Той някакси се препокрива според мен с Аполон. Да. Който, Ахил трудно бива убит. Нали, не че не се е случило, но той доста хора е убил преди да дойде неговия ред. Да, интересно беше това. Много бях любопитен как ще реагират слушателите, така че супер се е получило това. Нямам търпение за следващия факт, Мерики. Обаче сега е време за новинарския ни блог. Коста, супер новина. Словения е първата посткомунистическа страна, която озаконява еднополовите бракове и осиновяването от еднополови двойки, което е изключителна крачка за равноправието в Европа. Абсолютно. Ние сме на абсолютното дъно. Да, това е ясно. Но това е много вълнуващо за Словения и дава доста надежда все пак и за бъдещето на България. На мен пък ми беше интересно, че нещо много сходно и в Куба се случи наскоро. Нали, с референдум, което за Куба е интересен казус, но там също доста голям прогрес и за еднополовите съюзи, но и за осиновяването на деца също, което показва, че някакси тази нужда се поражда и в много нации, които не са, нали, западни демокрации. Виждаме, че по света има толкова много култури и различни модели на управление, които също по естествен път стигат до това да се държат по-нормално и да узаконят еднополовите отношения, така че остава въпрос, нали, всички останали посткомунистически държави лека по лека да се оттърсят от
това нещо, както започва да се случва, нали, с много държави, които пък са били британски колонии и също се вглеждат назад и се опитват да видят какво е било преди този закон да се въведе от някъде. Да. Аз като прочетох тази новина за Куба, стана ми много смешно, защото се сетих за Карлос Контрера с невероятната българска фамилия Контрера, който, нали, е борец там за ценности, антигей и някакви всякакви такива тъпоти. Голям фен на Куба. Та сигурно се е задъхал, като е прочел, че в Куба са разрешили еднополовите бракове. Но да сме живи и здрави, това е най-важно. Така. Да. Следващата новина, да, е малко този тип по-любопитните. В Spotify ми излезе, че Alaska Thunderfuck е издала нов албум. И си казах, окей, сега летя към Брюксел, защо да не го дръпна и да го слушам по време на... Защото имам там Spotify Premium, защо да не го дръпна и да го слушам. Пуснах си го. Аз съм голям фен на музиката от 90-те, Европоп и Евроденс. Искам да ти кажа, че ако Ace of Base правеха драк музика, ще да звучи точно така. И си казвам, моля, ама това звучи супер много като Ace of Base, като Европоп, като Евроденс от 90-те, като Aqua, примерно, малко Тони Бракстън има. И като кацнахме, всъщност проверих, супер вдъхновена точно от тази музика. Има кавър на All That She Wants в него и един много свеж албум, който е за края на лятото. И много ми хареса всъщност и затова го препоръчваме днес. Пък тя е супер артист, според мен. Да. И аз така мисля. Допада ми. Ще го погледна с голям интерес. Бело на Аласка. Добре. Да. Следващата новина е много куриозна. Много сладка също. Аз бих казал сладка. Попадна ми информация за двойка албатроси, които всъщност създават семейство. Любопитното при албатросите е, че когато те се чевтосат първия път, остава двойка за цял живот. Което е много яко. Да, аз не го знаех това. И това е клипче, което ние ще споделим, може на стори, може и като отделна публикация в Instagram и в Twitter, пък и към бележките съответно на епизода. Става въпрос за нова поредица, The Frozen Planet, мисля, че беше Саша. Да, Frozen Planet беше. И има такъв сегмент, който е великолепен. Не искам да издавам, защото нещо се случва в началото. Защо те всъщност стават двойка. И гледайте го и ни кажете какво мислите. Аз само ще добавя нещо, което съм чел, че до сега в абсолютно всички животински видове, които са изследвани, има еднополови двойки. Независимо дали ще бъдат мъжки или женски. И част от тях се грижат за съответните бебета. Айде така да го наречем. За малките. Защото се случва, нали, да отглеждат малки пиленца, малки, не знам си какво си. Има това. Много сладко. Много готин. Много е сладко, да. Това, между другото, сър Дейвид Атънбъроу разказва, т.е. се озвучава документалното филмче. Супер. Което, нали, е... Сега не може да продължим епизода без да благодарим на нашите патрони, които ни подкрепят. Борислав, Цветан и Стела. Всички от тях са избрали различни нива на подкрепата. Вие ги знаете. Благоприлична и неприлична подкрепа. Можете и вие да станете част от нашите патрони и да получите специален достъп до нашия Instagram Close Friends списък, бонус епизодите, в които си говорим за късометражния ни филм Те и други готини неща. Сега продължава. Да, Симо? Не, аз просто ще да кажа, че тия пари, които идват при нас, всъщност, говорили сме си за ескорт, дето един ден ще си наема, нали, имаме такъв план за такъв епизод, но всъщност ето сега приема в Брюксел бях, влязах в една книжарница и си накупи гей литература, за която искам да говоря малко по-късно, защото съм си взел 2 книги, днес си поръчах още, между другото, според мене в България трябва да се усеща, че ние сме сила, да пазаруваме, т.е. да си купуваме гей неща, независимо дали ще бъдат карти Таро, както да правихме предложението миналия път, дали ще подкрепим хора, които произвеждат вино, дали ще подкрепим издателства. Нашите пари трябва да идват и за нас. Това е идеята, според мен, важно ни е. Да, и така. Но имаме супер сега културен афиш, нали така? Да, преминаваме много хубав преход към нашия културен афиш, към
едно много вълнуващо събитие, което събира ЛГБТ плюс гейминг общността за първи път като част от Sofia Game Night 2022. На 5 ноември в The Steps очаквайте разгорещени битки с видео и бордни игри, както и интригуващи срещи с queer играчи, поддръжници от София и страната. Някои от игрите, които са подготвили организаторите, са турнир по Diablo 2 Resurrected, върколак с Board Board Games Club, демонстрации на 123-инчов екран. Всякак са ме лъгали. И входът е безплатен. Всички сте поканени. Наистина звучи много готино. Sofia Game Night 2022, LGBT+, Gamers Bulgaria, Rainbow Over Tristram, който също не знам. Който знае, може да ни каже какво е. Добре. Второ, в нашия културен афиш е куриозния превод на филма Bros, за който мисля, че... Това ли е превода на български? Да. Вие не виждате на Симо лицето, но Bros, за който си говорихме, е филма с Били Айкнер, който така в медиите понесе малко критика заради начина, по който филм е маркетиран като първия ЛГБТИ филм от голямо холивудско студио, което много субективно с много филми правени преди това, но да, филма е романтична комедия на гей тематика и както си му каза преди малко, виждаме, че ние с това какво купуваме, къде отиват парите ни, може да покажем какъв интерес има и филма излиза и в България по кината с името за превод Дружки. Ние дружки ли сме с теб, Коста? Да. Дружки е точно като My Judy звучи. Има нещо. Да, ето. Да. Мога да го... Знаеш ли какъв е проблема на този превод? Че това не е наложен термин за нас. Ние не си казваме дружки. Филма трябваше да се казва Братлета. Да. Е брат. Да. Брат, да. Кога излиза в България, знаеш ли? Или изляза вече? Мисля, че вече е по кината. Добре. В киноарена го има. Така че да. Добре, иначе ще отида да го гледам. Да, ще го направя между другото с някакви приятели. Така че супер, аз не знах, че изляза в България. То виж, аз научих нещо благодарение на нашия културен афиш. И супер. Третото предложение в културния афиш е много спонтанно. Днес гледах едно видео на British Vogue с Роби Уилямс с 18 от най-запомнящите негови визии от миналото. И имаше едно видео на Take That за Relight My Fire, което аз не го бях гледал внимателно. Това е едно от най-гейските музикални видеа, които съм гледал. Да. Your love is my only desire. Нали това беше? Да, и те петимата са много симпатични в една дискотека. Единия се мокри под някакъв душ с мацка, другия с кръвстоп, всички са много сладки. И просто моето предложение е да си го пуснете, да го изгледате, да се порадвате, да си потанцувате. Това е... Аз много обичам Take That, между другото. Да. Ти си роден точно тъй като са се разпадали горе-долу, като се разпадаха, т.е. И аз тогава не ги слушах, защото имах други музикални интереси. Доста по-късно ги открих. И много обичам, когато се събраха отново петимата, това беше преди над 10 години вече, издадоха албума Progress. И, с допълнение песни, имаше допълнителни песни, го преиздадоха като Progress. Има клип сниман в България, между другото. Това е клипа Kids. От този албум въпрос ли. Супер приятно. Аз ги харесвам. Много са приятни за слушане и за гледане. Имаш ли любим? Роби ли ти е любим?
Може би. Не знам. Трябва да направя още ресърч. Марк е моя. Да. Марк Оуен. Марк в който сега с едни мустачки. По едно кръптопче, много приятно. Много се забавлява. Супер. Той, между другото, миналата седмица, много е странно, че го говорим. Това миналата седмица издаде соло албум, който е вдъхновен от щатите. За Марк говорим. Аз ти казах, аз съм фен наистина на техен, но ме е срам да говоря за това пред хора. Понеже съм моя guilty pleasure до сега, да. Моя guilty pleasure заедно с Dead or Alive. Но както и да е, там Марк е моя избор. Добре. И сега продължаваме към темата на епизода, малко по-интерактивна този път. Подготвили сме ви специална ЛГБТИ викторина. Автор е Симо на всички тези въпроси и аз много се вълнувам. Погледнал съм ги малко, но исках да и за мен да има нещо вълнуващо. Супер. Обяснявам какво е викторина за тези от вас, които не знаят. Съвременната българска дума е куиз. В повечето ни големи градове, със сигурност мога да кажа София, Пловдив, Варна, Бургас, Благоевград и още някъде ми се губи, може би Русе, да не объркам. Има куизове, които се организират от различни... Те не са организации, просто някакви хора да се кефят на такива неща. Отиваш в едно заведение, има награден фонд, примерно бутилка вино или 2 бутилки вино. Не е важно това. Хората са там, за да научат неща и да се забавляват. Аз наистина съм за това там, но докато ходя всяка сряда, има в Пловдив един, и докато бяхме на един от тях, си казаха, защо няма викторина с гей въпроси? Дай да направя една такава и ще питам Коста дали ще му хареса като идея да направим един такъв епизод. Много спонтанен епизод, защото ние си имаме план какво да правим. Да. И нахвърлях разни въпроси и докато пише един въпрос, ми хрумваше някакъв друг въпрос. Да обясним нещо. Когато говорим за викторина, част от въпросите са сериозни и те са с историческа значимост. Другите въпросите са от обща култура, а трети са просто забавни и просто да научиш нещо готино и забавно. Така че сега ще видите един мишмаш ние много обичаме мишмаш с Коста, един мишмаш от въпроси, които са важни за нашата история, но има и доста такива любопитни според мен. Така че пригответе листи химикала, по-младите от вас на телефона могат да се записват точките. И да започваме 20 въпроса. Кой започва? Кой казва първия? Кой чете този първия? Аз мога да прочита. Как се нарича? Забележителното събитие случило се в Ню Йорк през 1969 година, което е катализатор за ЛГБТИ движението и за граждански права. Аз ли мога ли да си отговоря? Може да си отговориш. Според мен слушателите вече са имали достатъчно време да се сетят, а и ние с теб сме го коментирали. Няколко пъти и отговора е бунтовете в Stonewall, които започват от така наречения Stonewall Inn. И има много различни митове и легенди, кой е хвърлил първата тухла, защо, какъв е бил конфликта, но те дават начало на еманципацията на нашето общество, със сигурност. Да. И казваме, въпреки че има слух, че катализатор на стоунуолските бутове е Джуди Гарланд, т.е. нейната смърт, това не е вярно. Много да си го кажем, нали? Но както и да е, аз винаги го разказвам това нещо. Така, следващия ни въпрос, т.е. втория ни въпрос е следния. По време на Втората световна война нацистите депортират около 15 000 гей мъже в концентрационни лагери. Какъв символ са били принудени да носят, за да ги идентифицират като хомосексуални? Правим в смисъл един жокер даваме, може би не е жокер, но допълнителна информация. Евреите са имали златна звезда, която е трябвало да носят не на реверите, ами на дрехите си. Какво са носили геовете, всъщност се пита. Отговора е розов триъгълник. Затова на част от по-старите организации, които се борят за нашите права, логото или някакъв елемент от логото всъщност е розов триъгълник. То оттам идва. Трети въпрос, Коста. Кой британски математик, логик, криптоаналитик, информатик и философ има голям принос в развитието на компютърните науки с формализирането на концепциите за алгоритъм и изчислимост? Неговата машина е абстрактен модел на компютър с общо предназначение.
Той се смята за баща на теоретичната информатика и теория на изкуствения интелект. Мисля, че вече доста ви издадох, но мога да продължа. Мисля, че ако не сте се сетили до сега, може да кажем всъщност, че по време на Втората световна война работи за правителствената школа по кодиране и шифроване към Блечли парк, Британския център за криптоанализ. Всъщност, този въпросен човек е една от причините нацистите да бъдат победени. Кой е този учен? Хайде да го наречем учен. И става въпрос за кого? Става въпрос за Алан Тюринг. Много е известен наистина и той също така е арестуван за непристойно поведение, защото живее с мъж. За избегне затвора се съгласява да се подложи на едногодишно хормонално лечение чрез инжекции с синтетичен естроген, като се е предполагало, че това ще промени неговата сексуална ориентация. Унизен от лечението, което покрай другите неща предизвиква и оголемяване на гърдите му, той слага край на живота си през 1954 година, след като изяжда ябълка потопена в цианид. Властите обявяват... Ужасяващо просто. Да. Ужасяващо. Да, извинявай. Какво каза? Да, властите всъщност каза, че е ужасяващо просто това, което правиш, защото е принуден да си бие инжекции с естроген. Просто смятай как са процедирали с нас. Аз чух, може следващото. И викам... Не. Да си му стана. Просто се развълнувах. Да. Не, развълнувах се и ми стана много мъчно. Наскоро имаше холивудски филм за него, между другото. Да. Енигма машината или какво беше. Всъщност той е наистина причината за... една от причините за победата на нацистите. Любопитен факт е, че на 10 септември 2009 британският министър-председател Гордън Браун обнародва дълго извинение по повод отношението към Тюринг. Тоест отнема едни 60 години грубо. На 25 март 2021 Bank of England публично разкрива дизайна на новата банкнота от 50 лири и тя включва портрета на Тюринг. За съжаление, нали? Между другото, само да кажем, че Тюринг става лице на тази банкнота след публично гласуване. Тоест публиката определя да е той. Ти представяш ли си ние тук да решим някой не хетеросексуален да ни представлява на банкноти или нещо от това? Сега, ако има публично гласуване. Пожелавам ни го. Пожелавам ни го и аз. Да. Това беше важна част от историята, между другото. Да, затова е в този въпрос. Да, следващото нещо. Аз съм наред. Си. Това е от типа въпроси, дето трябва да имате познание по история. Любовника на кой известен древен цар и завоевател е бил Хефестион. И това всъщност е Александър Велики. Той е бил неговия любовник. Много любим въпрос имам, който е петия. Много хора не го знаят това нещо, между другото, сега, което ще питаш. Аз ли съм? Коя държава? Ти си. Става първата в света, която разрешава гей браковете през 2001 година. Става въпрос за... Изчаквам секунда и вие да помислите. Става въпрос за Нидерландия през 2001 година на 1 април, интересно. И малко по-късно през 2003 година и Белгия. Едва преди 20 години. Да. Едва преди 20 години се случват тези неща. Много тъжно, но сме в правилната посока според мен. Ето още един въпрос. На 10 юни 2022 чествахме 100 годишнината от рождението на коя ЛГБТ икона. Част от един наш епизод беше посветен на нея. Говорихме си за нейната филмова кариера, за музикалната й кариера. Коя е тази ЛГБТ икона, чиято 100 годишнина от рождението чествахме тази година? Това, разбира се, е Джуди Гарланд. Както малко по-рано... Да си запишете точка. Малко по-рано подсказахме, когато казахме My Judy. Съвсем мъничко. Да. Следващия... Много любим мой въпрос следва. Следващия въпрос и за мен е много интересен, защото няма да кажем. През 2015 година този мъж става първият български открит гей политик, кандидатирал се за изборна длъжност в България. Длъжността е кмет на София.
как е името му? Отговорът е Виктор Лилов. Аз имам честа да познавам Виктор и много се възхищавам за това, че така с години е открит и смятам, че особено когато си говорим за политика, това е много важно. Човек, който е от общността и иска да влезе в политиката, да бъде открит. Колкото и да си говорим, че това ще отблъсне избирателите, ако тази част от своя живот човек не може да сподели, за мен да. Ясно е. Да, като е много готино, между другото, че освен политически живот, Виктор Дилов подкрепя издаването на нехетеросексуална литература в България. Той не съм сигурен дали е собственик или какво точно е в Flamingo Publishing, но те издават доста стабилна нехетеросексуална литература, така че ги подкрепете, защото е важно да се подкрепяме. Абсолютно. Добре. Номер 8 е следващия ни въпрос. През 1999 година назарява скандал в Великобритания, който достига и Полша. 8 години по-късно обаче. Загрижени журналисти, политици, омбудсмани по правата на децата са разтревожени, че герой от детско предаване носи дамска чанта. От BBC отговарят, че това конкретно лилаво създание е сладко технологично бебе с вълшебна чанта. За кой герой става въпрос? Това ми е любим скандал на мен, между другото. Так, кой детски герой обвинен, че е хомо и сменя децата? Кой има такава хубава чанта? Кой има хубава дамска чанта? Това, разбира се, е Тинки Уинки от Телетъбитата. Вау! Симпатично. Между другото, да обясня за Полша какво става. Явно в Полша се е излъчвали Телетъбитата и някаква там деца е борила за... не помня каква беше, май беше омбудсман по правата на децата, се опитва да го забрани, защото щяло да промени децата от ранна детска възраст. Ако ставаше така, аз щях да съм трактор най-вероятно, защото си играх с тракторчета и камиончета като дете. Както и да е, сета. Девети въпрос. Кой актьор получава предложение да бъде отличен на Международния филмов фестивал в Санкт-Петербург през 2013 година, малко след като Русия засилва своето анти-ЛГБТИ плюс отношение? Той се разкрива публично като геймъж в отговор на тази покана с думите: като геймъж трябва да откажа. Дълбоко съм обезпокоен от сегашното отношение към геймъжете и жените от руското правителство. Ситуацията по никакъв начин не е приемлива и не мога с чиста съвест да участвам в празненство, организирана от страна, в която на хора като мен систематично се отказва основното им право да живеят и обичат открито. Това е много похвална и смела позиция. Да дадем ли един жокер? Да, давай. Извинявай, да. Искаш нещо да кажа? И аз щях да дам същия жокер, така че давай. Добре. Всъщност този актьор ние познаваме от играта му в Бягство от затвора, на английския Prison Break. Тън. Става въпрос за главния актьор Уентворт Милър, който след тази много, бих казал, много мачо роля беше много интересно и неговото разкриване, защото така изненада доста от заклетите фенове на предаването. С 10-тия си въпрос ще откажем може би 90% от нашите слушатели днес, защото става въпрос за спорт. Да, на 14 годишна възраст той става най-младия мъж, представлявал Австралия в плуването. С 3 златни медала и 2 сребърни, той е най-успешният спортист от летните Олимпийски игри през 2000. Изключителен успех. Те са проведени в родния му град Сидни. Разкрива се като гей през 2014 година. Кой е този олимпийски медалист? Не може да дадем тук жокер, защото веднага ще издадем как се казва, но ако сте си записали вече или знаете кой отговор или не знаете, съответно ние ви казваме, неговия прякор е торпедото, The Torpedo, защото името му всъщност е Иан Торп и оттам идва Torpedo. Много симпатичен млад мъж. Много ми се радва. Нещото е симпатичен, а за успехите естествено.
И. Следващия въпрос. Algie the Miner е американски ням уестърн филм от 1912 година. В наши дни приемаме, че главният герой е първият не хетеросексуален герой в киното, въпреки че предвид година това става чрез определени визуални индикатори на поведение и облекло. Първата целувка между двойка от един същ пол във филм е Manslaughter, където се целуват две жени. Обаче, коя е първата водеща дама в киното, която целува друга жена на екрана през 1930 година? Жокерът е, че става въпрос за филма Марокко и името, което търсим на въпросната главна роля е естествено Марлене Дитрих, една друга икона на общността от всякъде. Доколкото знам, тя е била бисексуална и доста е въртяла хората. Аз очаквам, че по някакъв друг начин ще завърши това изречение, но завърши по най-добрия начин, който може да съществува просто. Добре, точно така, доста е въртяла хората. Добре. 12-ти въпрос, малко по-сериозен. Първите гей игри, отново спорт, какво съм правил тук, много се извинявам на всички. Така, първите гей игри се провеждат в Сан-Франциско и включват 17 различни спорта. В тях участват 1350 състезатели от 12 държави. Колосално събитие за спорта, което насърчава приобщаването и свободата на изразяване на сексуалността като открит и горд спортист. През коя година се състоят първите гей игри? Ако сте помислили достатъчно, казваме ви отговор, ако не служете ни на пауза. Годината е 1982. Това е. Много лесен въпрос следва според мен. Значи това, ако не го знаете, ще ви скъсам гей дипломата. Вече нямате извинение. Нямате. Фаталния 13-ти въпрос. Освен поезията си, тя е добре известна като символ на любовта и желанието между жените. Вече мисля, че ви е ясно. Родена е на остров Лесбос, чието име днес служи за нарицателно на жени, които харесват жени. Коя е тази древногръцка поетеса, която също ми е въобще бих казал един от любимите автори и определено в поезията един от любимите автори. Става въпрос за Сафо, която нейната лирика е много нежна, много мистична. Има понякога едно много несподелено желание, много са интересни нейните стихотворения. Ако не сте ги чели, вземете си една книжка с поезията на Сафо и мисля, че много ще ви хареса. Скъпи слушатели, аз също не съм чел, така че ще си взема книжка и ще го направя, защото каквото е препоръчал Косто до този момент винаги е било топ. Няма слабо. Няма слабо. Имам да гледам, защото ти препоръча The Warhol Diaries ли беше заглавието на документалния филм. Да, това имам да го гледам все още, ми е в списъка, така че наистина. Но останалите неща, като си препоръчвал, съм те слушал. Следващия ни въпрос е много любопитен, като правих поръчване какви неща да включа. Това беше единственото нещо от всичките неща, които съм изброил, което не знаех, но ми се видя адски любопитно и реших да го добавя. Тоест заедно учим неща за нашата история. Какъвто е смисъл на нашия епизод днес. Информацията звучи така. Според общо приетите тълкования на Тората, Левит 18.3, намеква за практиката, че в Древен Египет се е позволявало на две жени или на двама мъже да се женят един за друг. Най-известният случай на възможна хомосексуалност в Древен Египет е този на двамата висши служители, слушайте сега как ще ви сгъвча, Нянг Хнум и Кнум Хотеп. Питах. И двамата мъже са живели и служили при фараона Ниосер по време на Петата династия, което е около 2494-2345 година преди новата ера. И двамата са имали свои семейства с деца и съпруги, но когато умират,
семействата им ги погребват заедно в една и съща гробница мастаба. В тази мастаба няколко картини изобразяват двамата мъже, които се прегръщат и правят нещо характерно за древен Египет, с което се изразявало нежност. Кое е това нещо? Тоест въпросът е, кое е това нещо в древен Египет, чрез което се изразявали нежност? Има нещо подобно в съвремието, само че доста по-на север. На по-студено. На по-студено, да. И отговорът тук всъщност е, че двамата мъже или съответно двама жени или мъж и жена, няма значение, но нежността се изразява чрез докосване на лицата нос в нос. Това всъщност се представлява целувка. Много интересно. Доста, да. Много симпатично. Следващия въпрос е много директен. Аз не бях чувал това нещо, но става въпрос за една практика, наречена бостонски брак. Какво е бостонски брак? Отговорът е, че в края на 19 век и началото на 20 век започва да се наблюдава процъфтяването на така наречените бостонски бракове в Нова Англия. Термина описва романтично приятелство между две жени, живеещи заедно и, важно, без финансова подкрепа от мъже. Много трайни и романтични приятелства започват в женските колежи и този вид връзка всъщност предшества обичаите на Нова Англия, като има примери за това в Обединеното кралство и континентална Европа от 18 век насам. Този вид отношения не винаги са били между лесбийки, но са си били все така скандални. Да, особено за времето си да живеят самостоятелно две жени или двама мъже се считало за много непристойно. Поради тази причина съответно и Алан Тюринг и Оскар Уайлд са имали проблеми. Ето виждате, в наши дни просто ни наричат съквартиранти. Ни наричат бостонци. Това е разликата. Добре. Един от по-леките въпроси, по-любопитен, може би част от вас си спомнят това. На 18 май 2006 година България се представя на Евровизия в Атина. На сцената е Азис, но той обаче е бек-вокал. За коя песен става въпрос и кой е нейният изпълнител? Ти знаеш ли го това? Фен ли си на Евровизия? Да, и мисля, че щях да го позная. Добре. Говорейки в момента точно трябваше да мине някакъв трактор или мотор или не знам какво е, така че ако чувате нещо от това е. Всъщност отговорът тук е Мариана Попова с песента Let Me Cry, която не успява да се класира за финала. Да. Остава на 17-то място в полуфинала. Но пък е много готина песен. На мен много ми харесва тази песен. И на мен. Да. Аз изправи там някакви извивки на сцената. Един рус такъв, една дундичка, много е сладък. Содоранчо е. В ордовските години на Азис, като преди новата ера и след. Точно Ледена кралица си представете. От този период е, може би. Добре. Така. В 17-ти въпрос. В коя държава за първи път участничките в реалити състезанието Страх или на английски Fear Factor са само драг кралици, наричани в самия формат травестити? Да. Те самите, между другото, в самия епизод се наричат така и мъквам, за да не изтам повече. То всъщност въпросът е в коя държава за първи път участничките са... България. Ще оставим и линк. Можете да го гледате. Предаването е излъчено на 12 март 2009 година. Участничките са Рупол в скоби. Но... Българската. Да, има българска драг кралица Рупол на 23 години от Варна, Мис Дейзи на 21 от Смядово, Лина Дамяни на 21 от Варна, Мадам Роз на 31 от Пловдив, Дебора Мор 23 от Варна и Елза Парини на 35 от Варна. Ако не сте познали годините и градовете, не се брои, че сте познали този отговор. Да, между другото, това е единственото реалити, т.е. единственият епизод на реалити, който гледам, когато ми е тъжно.
пускам си го, веднага ми оправят настроението, много са яки, говорят си, както си говорят едни български драг кралици. Мега свежи са. Това само искам да кажа, че епизод преди Атака да започнат да усилят нещата в България. Много стабилно. Тоест ние преди това имахме доста... Тогава, между другото, в тези години се излъчваха доста гей предавания от чужбина. За съжаление сега нещата стоят по-различно. Но гледайте епизода, ще сложим линк. Струва си, много е як. Така, 18-ти въпрос е също директен въпрос. Кой е първият открит гей принц? Кой е този гей принц, който се е разкрил като хомосексуален? Нямаме жокер тук, понеже моите познания не са достатъчни за да дам жокер, но това го знаех от години, между другото. Отговорът всъщност е Манвендра Сингх Гохил, който е роден на 23 септември 1965 година и индийски принц. Син е и вероятен наследник на почетния махараджа на Радж Пипла в Гуджарат. Много се извинявам отново. Просто не знам защо на мен се падат порито такива неща да чета. Ти си ги намирал. Да, просто е... Да. И 19-ти въпрос е леко свързан с миналия път, с духовността си говорихме, но не го включихме, просто защото пое в друга посока разговора. Аз исках да говорим конкретно за този светец. Така че, какъв е въпрос, Коста? Той е много интересен. На мен ми е много интересно да чета за него. В наши дни приемаме този светец за покровител на гей общността. Кой е той? И след като сте си помислили, става въпрос за Свети Себастиян. Популяризирането му като икона в гей общността тръгва от картината Мъченичеството на Свети Себастиян на Гуидо Рени от приблизително 1615, може би най-известното изображение на светеца. Известно е, че Оскар Уайлд е обожавал тази творба, която е в колекцията на Палацо Росо в Генуа. Всъщност Уайлд отива толкова далеч, че приема псевдонима Себастиян, докато е заточен в Париж през последните години от живота си. Да. Аз да кажа, че съм вдъхновен от изображенията на Свети Себастиян. Също и Севастиян на български, между другото, се среща с В, освен с В. Даже имах една от изложбите ми се наричаше White Trash Saints и мой приятел Васил беше застанал като Свети Себастиян. Наскоро даже една от последните снимки в моя инстаграм е съответно това вдъхновение. Любопитно е, че ние за самия Свети Себастиян не знаем много, т.е. не се знае, освен малки подробности. Например, почитане като ранен християнски мъченик от католическата и православната църква и по време на преследването на християните от Диоклециан, който е един от най-бруталните опити на Римската империя да спре разпространението на християнството. Въпросният Себастиян е член на преторианската гвардия и осъден на смърт от управляващия езически император Диоклециан за възприемане на ученията на християнството. И всъщност неговите изображения, той никога не се знае дали е бил гей самия човек, но изображенията му тласкат не хетеросексуалните мъже всъщност да виждат младостта, мъченичеството и се припознават в него. Църквата, разбира се, не го приема като такъв мъченик, но ние сме си го взели. Интересното е, че много артисти всъщност са вдъхновени. Има толкова много референции и нови версии на интерпретации на него, така че оставим линк, ако ви е интересно да прочетете малко повече за влиянието му върху други ЛГБТ и артисти. Както казахме в началото, когато има една викторина, въпросите могат да са от историческа важност, малко по-любопитни, но има и въпроси, които звучат от типа на Митко има 13 дни, защо леля му се казва Петя? Един от тези въпроси е сега такъв, точно последния. 20-ти въпрос, пригответе се. През 2009 година Стивън Гейтли прекарва вечерта с партньора си Андрю Коулс в клуба Black Cat в столицата на Майорка, Палма. Тоест Палма де Майорка.
Прибират се вкъщи с българския гражданин Георги Дочев. Дочев е във втората спалня. По думите му, той открил тялото на Гейтли да лежи на дивана, когато се канел да си тръгва. Събудил Коулс, който спял сам в спалнята на двойката. Въпреки това, адвоката на Гейтли и приятел на семейството Джералд Кин настоява, че Коулс е този, който е намерил тялото на Гейтли. Полицията съобщава, че няма причина да се смята, че смъртта е свързана с злоупотреба с вещества, включително алкохол и други наркотици, и че по тялото му не са открити предсмъртно писмо или следи от насилие. По-късно установено, че смъртта на мъжа е причинена от белодробен отток в резултат на недиагностицирано сърдечно заболяване. Въпросът е, на коя бойбанда е бил член Стивън Гейтли? И отговорът е Boyzone. Много популярна ирландска група, между другото, от 90-те. Супер готини хитове имаха. И той, между другото, тъкмо в тези години се беше разкрил. Малко преди това се беше разкрил като хомосексуален, мисля. И виж това нещастие, нали, че недиагностицирано заболяване е имал и просто си отишъл, но отново има българска врътка. Съответно. Да, много тъжно. Да, така. Да, тъжно е наистина, защото наистина талантливо момче беше, аз си спомням, нали, доста техни песни. Това е нашата викторина с 20 въпроса. Да, стигаме до края на нашата викторина. Много благодарим на Симо за въпросите. Ако сте си водили бележки, ще ни бъде много интересно да кажете колко от въпросите сте познали или ако има някой за вас така фундаментален въпрос, който сме пропуснали. Да. Като може да се съберете с приятели и да им зададете тези въпроси, за да видим до каква степен им е богата ЛГБТ културата. Въпреки че между другото тук нямахме транс въпрос, т.е. въпрос за транс права, който е малко тъжно, но може да си добавим или да имаме любопитен факт, който да посочваме във всеки епизод. Ще го измислим. Абсолютно. Сега ще станат доста въпроси, но много бързо. Няма как да пропуснем нашия Fuck, Marry, Kill. Супер. Fuck, Marry, Kill този път е естествено продължение на викторината и в него присъстват естествено Роби Уилямс, Уентворт Милър и друга гей икона Тинки Уинки. Добре, фаритата тук се развихриха сега, дето ни слушат. Знаеш ли какво са фарита? Фари, нали фари са? Някакъв гей сленг ли е? Не, фарите са тия, дето се обличат с костюми на някакви животни, като маскот, дето са тия талисманите и така правят секс. Мисля, че фари беше. Да. На български, как ще ги наричам? Не знам как да ги наричам. Косматите. Така. Добре. Фак Роби Уилямс. Въпреки, че не ми е тип, ама поради наличието на останалите няма какво друго да избера. Мери Уентворт, защото ми е слабост, много ми е симпатичен и го искам. С без татуировки, с тая коса, да той като четка за туалетна, много ми е симпатичен. Така, много е сладък. А за мен, между другото, Уенти изглежда като Джуд от Малък живот. Много интересно. Да, и Тинки Уинки просто да си отива обратно при другите телетъбите. Убиваме, съжалявам. Те може би са в рая там горе в самото шоу. Значи просто си го връщам обратно, не го убивам горкото. Така, твоите отговори какви са? Бих... Не знам, може би бих се омъжил за Тинки Уинки, защото мисля, че е много идиличен живота. Така. Да, бих правил секс с Роби Уилямс, защото ме кефи и по нужда трябва да убия Уентворт Милър. Може ли, докато вече сме сключили брак, за да мога да се възползвам от неговите пари? Да, имаме сделка. Айде, правим го тогава. Нямам търпение да видя вие как ще гласувате. И
Последно за днес. Продължаваме към нашето предишно предложение. Много се вълнувам, че този път самото предложение е новия подкаст на Борислав, който е един от нашите патрони също така. Неговия подкаст Литературен калейдоскоп току-що стартира първите си издания. Първите епизоди са много силни. Има за любовната история между Ахил и Патрокъл в книгата Песен за Ахил. И тематично с нашите епизоди имаше епизод, който е кои са любимите книги на българските политици, който знам, че много интересен. Много интересен епизод. Не ми е попадала реклама на подкаста, много се радвам, че ти ми сподели за него, защото аз обичам литература. Той разказва увлекателно според мен. Нямам търпение да чуя други епизоди и да ни покани да сме му гости и да си говорим. Да, и аз нямам търпение. Подкаста на Бойко също излиза всеки втори вторник като нас. Не знам дали на същите вторници или на седмиците, в които ние нямаме епизод, но това е перфектно. Всеки ваш вторник ще бъде запълнен. Да, много. Виж, това не знаех. Хайде, слушайте български подкасти. Да. Вече чухте за нашите Patreon нива и мисля, че това е всичко от нас днес. Симон, имаш ли да добавиш нещо? Бъдете добри хора. Това мога да кажа. Аз обещавам, че ще пия по-малко, докато записваме епизоди, защото днес те прекъсне 250 000 пъти. Ми си стори. А може и просто по-бавно да се случвали нещата за мен. Всичко е наред. Ние днес записвахме с нова техника, така че да. Ние сме Коста и Симо и това е предишно поведение.